Двубоят започна с леко домакинско преимущество. Първият гол падна след центриране на капитана на зелено-белите Теодор Стефанов от корнер. В тази ситуация най-съобразителен бе Радослав Озунов, който с глава заби топката в мрежата на Георги Христов. 44-та минута Родопа остана на терена с човек по-малко, след като Рюстем Карагарен показа директен червен картон на Антон Белюков. През вторите 45 минути домакинският натиск продължи, като в първите секунди от подновяването на играта Михаил Кисеов удари напречната града на тима от Казанлък. Численото равенство на терена се възобнови в 62-та минута, когато Ивайло Димитров получи втори жълти и съответно червен картон. В 71-та минута Теодор Стефанов оформи крайното 2-0.